Уважаеми господин Харизанов, кмет на село Радилово, уважаеми доктор Пенев, председател на Общинския съвет, госпожо Кечева, колеги от Общинска администрация, общински съветници, скъпи жители и гости на скитното село Радилово. Първо, честит празник, честит ден на независимостта. Отново е есен и отново радиловци са тук на Мегдана, за да засвидетелстват това, което е останало от тяхните деди и прадеди. Скъпи приятели, позволете ми да ви поздравя по случай 12-та годишнина от фестивала на Кишкека. Да благодаря на читалището, на читалищните дейци, на всички вас, че продължавате да пазите тези традиции, които са завещани от вашите родители и прадеди. Желая на всички вас много здраве, успех на фестивала и успех на всички представители на читалищата и групите от района, които днес ще се представят тук на тази сцена.